Като оставим настрани неморалния начин, по който се подхожда към присъждането на обезщетението, за което до сега говорих, математиката е изключително проста. Една от най-евтините застраховки гражданска отговорност, високи обезщетения за болки и страдания и най-високата смъртност, два пъти по-висока от средната за Европейския съюз. 49 са случаите средно на милион жители за Европейския съюз, в България те са 96. Тази ситуация оказва огромен натиск върху застрахователната индустрия, която застрахователната индустрия няма откъде да посрещне. Обратно на тиражираните в пресата отново изказвания за лошите застрахователи, които печелят от гражданска отговорност, ви обръщам внимание, че според собствения ни регулатор, дълго потисканите факти, че цената на гражданската отговорност е недостатъчна и на практика гражданската отговорност е на загуба, бяха публикувани от нашия регулатор това лято в края на юли. Подобни средства, значи тези средства, които се задават от нас, ние ги бяхме сметнали в началото ориентировочно на 800 милиона, но цифрите, които виждаме сега в новозаведените дела, за съжаление и първите съдебни практики, говорят по-скоро за над милиард. Няма откъде да дойдат, освен през цената на гражданската отговорност. Само че ние обратно на тиражираните послания нямаме интерес от непосилна гражданска отговорност. Представете си, че някой нареди на хлебарите хляба да стане отутре 20 лева. Мислите ли, че хлебарите много ще се зарадват на тази неочаквана възможност за бизнес? Асоциация на българските застрахователи и застрахователите на българския пазар нямат интерес от социална криза или от подобно увеличаване на цената. Необходимо ни е спешно решение, и то не е в застрахователния сектор. Необходимо ни е спешно политическо решение, ясна политическа воля да бъдат адресирани тези 3 милиона българи, които имат автомобили. Въпросът е дали трябва да оставим тази ситуация да се развива по начина, по който се развива, и да платим за това с непосилни цени с дестабилизиран сектор, или имаме интерес да се въведе ясна, категорична и конкретна методика за изплащане на имуществени и неимуществени обезщетения в България. Надявам се да не се стигне до фалит на застрахователи. Това зависи от факта в момента депутатите какъв разум ще проявят по въпроса. Ние направихме срещи с всички парламентарни групи преди да се стигне до днешния ден. Срещнали сме се и се провели разговори и навсякъде по парламентарните групи срещнахме разбиране за какво става въпрос. Надявам се това разбиране да продължи да е факт и да не се позволи популистското говорене и емоционалния натиск да доведе до решения, които ще дестабилизират финансовия сектор, което е абсолютно реална възможност и заплаха.